Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Нищо, както виждате, не ще играем на... Как беше, бе? Много забравих името. SAS 4, да. И имаме скил, който ще го използваме за тези неща. Окей. Какво да използваме? Не, SAS skills. Енергия, речения, това ще го трейдна. И синглплеер ще играем. На кое ниво? Не, няма да е синглплеер. Не ми се играе синглплеер. И пак цъкнах синглплеер. Добре, мултиплеер. Това да се отключва на 15 лева. Quick match. Дано ми се паднат някакви готини хора. Не някакви идиоти. Добре, нека да изчакаме малко. Окей. И ето ме отново заради. Чаках доста време. Защото пак излезна един и пак влезна друг. И да. И до мен има хартия и ямачка. Сигурно сте чули. И на всичко имам low aim. Или амо, както се казва, не знам. Това не съм го учил. Аз съм много бавен с това оръжие. Но поне трябва нещо да е. Силничко. Добре. Реклами, които аз наистина много мразя. Много. Няма да си на представа колко ги мразя. Повече отколкото мразя да ги мразя. Така. Дано там има нещо готино. Добре де, пак е нещо. 182 или 4, не знам, не видях. И така. Това може ли да се щупиме? Падат столовете, като ги целя. О, тук умирам, I'm dead. 100% в смърт. Поне направих нещо. И сега всички ще умрат. Пише ми на колко е някакво зомби. Окей, още 41 човека трябва да освободим. И 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yay! I'm revived! Wow, shit! О, аз се махам от тук. Аз не мога да оцеля. Ако си мислите, че мога, много се лъжете. Лаги! Лаги! Сори, но тук винаги има лаг. Трябва да се оправи лага. Така като мятам гранати, става все повече лаг. Help! I need help! I need help! Окей. Аптечка. Спаси ме. Ей! Сега не ми е дал. Окей, защо съм толкова бавен? Знам защо ми лаги. Окей.
Ох, не знам дали това ще го издържите, така че ще го паузирам. Окей, хора, върнах се. Вече поне хода по-бързо. И да. Сега трябва да седим тук. Към хил. Аре бе, сега ме откарахте да идвам тук, па сега не идвате вие, аз ви карам. Сега ти. Окей. Поне един дойде. Ще запаля това. Това не мога да се щупи. Аз винаги съм си мислил, че може. И сега какъв ли ще е бос? Сигурно ще е някакъв мега напомпания силен. Да, и той е най-силният бос, който аз съм виждал. И пак съм бавен. Баш мене не го. Гледай го колко е нахален. Седи на едно място и само ме плаши. Ще ме убие. А защо се отглуши? Казах ти да пишеш, аз снимам. Еми, поне... Еми, като виждаш, че не ти отговарям, снимам. С 4 още снимам. Искай да се намеси. Окей, заглуши се. Защо? Много шумиш. На кой малки играеш? Survivors, третия. И аз сега ще умра, защото това ме гон. Окей, ще заглушиш ли, за да не пречиш? Защото не искам, защото не съм минал нивото. Окей, просто му затвори. Не знам, заради неговите нерви не са спочва и развали клипа, ама пак ще го качвам. Надявам се, какво ви харесва, взех нещо, съжалявам, но просто по-дълъг не мога да го направя, защото YouTube няма ми да даде да го кача, яре бай.